кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Според преданието, Екатерина била дъщеря на Конт, управител на Александрия по времето на император Максимиан. Живеейки в столицата, Екатерина получава блестящо образование, изучавайки работите на най-видните философи и учени. Тя заявява на родителите си, че ще стъпи в брак с онзи, който я превъзхожда по слава, богатство, красота и мъдрост. Младежи от много богати семейства кандидатствали за ръката на красивата Екатерина, но никой не бил одобрен. Майката на Екатерина тайно изповядвала християнството и я изпраща при един отшелник, който е посещава във вярата. Преданието разказва как Екатерина се е срещнала с тогавашният император и се опитала да го убеди, че извършва грешка, като преследва християните. Тя успява да привлече към християнската вяра жената на императора и много мъдреци, изпратени от императора да я върнат към езичеството и впоследствие убити и обявени за мъченици. Императорът заповядва да вкарат Екатерина в затвора, където тя въвежда в християнството всички, които я посещават. Поради това е осъдена на смърт чрез разпъване на колело. Колелото се разпада, когато Екатерина го докосва. Палачите не могат да я екзекутират по този начин и я обезглавяват през 305 година. В преданието се разказва как ангели отнасят тялото и в планината Синай, където през 6 век византийският император Юстиниан I основава Синайския манастир. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.